Любо, загубихте, обаче според мен матчът беше на изключително високо ниво, поне на ниво трета лига. Твоето мнение какво е? Ми, много хубав матч се получи, въпреки тежките атмосферни условия, голям институт, неравния терен. Поздравявам и двата отбора за вярно хубавата игра, дето показахме. На моменти и вие превъзхождахте, на моменти те на кантар беше матчът. И как видя отвътре нещата? Еми да, ние допуснахме елементарни грешки, нормално на този терен да се допускат и който допусна повече грешки, той губи в този случай. Целеше ли така, освен гола, който вкара, по същия начин малко по-късно можеш да отбележиш и още един гол, така обаче не от статично положение, от игра, пак с левачката? Еми разбира се, ние гледахме да победиме, търсихме всякакви варианти, нали, да спечелиме, но не стана. Все пак това е футбола. Впечатление направи на мен и на колегите, че въпреки оспорния характер на матча нямаше груби влизания. Всичко беше в рамките на мъжката игра на правилата. Да, нямаше, нали, такива сериозни грубости, твърдо се играха и двата отбора и нормално за такъв матч. Мисля, че много добър, хубав матч се получи. Целите на Левски през пролета какви ще бъдат? Влизане в В група. Така че заставате доста от... Ще се опитаме, нали? Каквото стане. Пожелавам успех. Мерси и на вас.